Добре, значи, през лятото аз бях взела фотоапарата и понеже с Надя обичаме да обикаляме из мола, Макдоналдс и непознатите хора както си седят, да ги снимаме. И тук намерихме едни момчета, които гледаха много странно и ги снимахме и просто се продължихме да се оглеждаме за хора. И отивахме и си поръчвахме обяд в Макдоналдс. И този човек, който беше на касата, ми се изкиха в обяда, при което ние с Надя още на касата. Пред него почнахме да се смеем. И погледнахме го, лицето му изглеждаше точно сякаш той е готов да кисне, бузите му са пълни, сякаш има храна и като цяло изглежда като някакъв гущер, много е странен. И ние просто не спряхме да се смеем, взехме си таблите и се отидохме, при което аз се сетих, че мога да снимам него, защото е смешен. И аз го снимах и с фотоапарата, обаче забравих да изключа светкавицата и той видя, че го снимам и дойде. И това, което каза беше, че е забранено да се снима към касите и ми каза, снимай си натам, извън касите, но е забранено да се снимат към касите. Ние бяхме седнали на една от тези масички, където са две една до друга и той буквално се надвеси над мен и беше някакъв много страшно. И аз се оплаших и изтрих снимката. И това беше първата случка. Следващата случка е когато той беше на драйвуея и ние излизахме и аз го видях и взех телефона на Надя и отидох да го снимам. И обаче аз бях на може би 4 метра от него и той ме забеляза, защото той излизаше от драйвуея и се връщаше за да отиде до една кола, при което той ме забеляза, погледна ме, показа ме на една колежка, буквално посочи ме така с пръст и каза, ей там. И се прибра вътре в мястото, което е нещо като за готвене, не знам където се тая. И ние с Надя поседяхме може би още половин час, 40 минути, при което той не излезе. След това си тръгнахме, отидохме до мола до мола. И когато се върнахме да си вземем още нещо на връщане, съм вкъщи, той беше излязъл. Видя ни и след пак се скри. И последната случка беше преди няколко дена. Вече всеки път, като отидем в Макдоналдс, това ни е нещо като ритуал. Трябва да снимаме този човек, наричаме го кихавичко. И аз отивах да си взема нещо, в смисъл, не ми се ядеше, но трябваше да си взема нещо. Не, всъщност трябваше да взема сладолед на Надя. Да, трябваше да взема сладолед на Надя и тя ми даде телефона си, включих го на видео и отивах към него, просто все едно си го държа в ръката и... Държах си го в ръката, обаче го бях насочила към него. И той, отиде, направи колата, върна се и ми каза, че мога да изключа камерата вече. И не ми даваше колата. Държеше колата в ръцете си и не ми я даваше, докато не ме накара да изключа камерата. Аз разбира се, че направих, че камерата не е включена. Обаче той най-нагло тръгна да ми обяснява, че ползва същото устройство и че знае кога камерата е включена без да вижда екрана. Да. И от тогава не спира да ми повтаря, че е забранено да се снимат касите. Всъщност мисля, че не е забранено да снимат касите. Вярно, той може да ни съди, че го снимаме, но не е забранено да се снимат касите. И най-тъпото беше, той излъга, че знае кога камерата е включена, без да вижда екрана. И това е, може би, забавна история. Отскоро има и още.